Чуш ли? Парите. Братле, пари. Пускам. Това беше гадно. Това ли беше всичко? Един курс има. Да. Иване. Давай втора цел. Че аз нямам кабелите малко. Кара ли? Ще разго, ама чиксото бомбок. Добре, що не го завърза по-силно? Защото няма чиксо, его, завържи. Бах ти тиксото, мана. Че, дръж малко. Стига снимай ти, бе. Не снимам бе, не снимам бе. Много сме гладни за това. То няма чиксо, брат. Добре, продължавай. Видяхте ли въжето само? Да. Изглопата е ясно. Там има още, там. Тихо са. Дай малко въжето, да снимай малко въжето. Ето, въжете и заповядайте. Няма такъв екранен скоп. Има още монети. Как на ливо. А това е човека с ключа. Операцията. Завърши от Няма. Какво да не виждаме? Добре, ден. Какво ви като бе? Бил маска. Аз ми се чуя. Какво ви? Може да за успешната операция. Печо е долу. Печо тук му